Добро утро! Вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Какво ще си говорим днес? Въпроси, вероятно, които много от вас си задават. Желанието си и в момента да тръгнат по пътя на по-здравословното хранене, по пътя на свалянето на килограми или просто на подобряване на здравните си показатели. Единствено с сурови храни и абсолютно изключване на сладкото и хляба ли можем да постигнем желаната форма и още хранене без удоволствие и с много лишения, това ли е здравословният начин на живот? Отговори на всички тези въпроси се надявам да получа в следващите минути с госта ми в студиото Силвия Недева. Здравейте и добре дошли! Здравейте, много ми е приятно, че съм ваш гост и добро утро! Ще кажа, че вие сте дългогодишен последовател на цялостната идея за здравословен начин на живот, вече 20 години. Така е. И освен това, вие придържате се към здравословния стил на живот. Точно така. Както зрителите ни вероятно виждат и с една прекрасна новина, бременна в началото на 8-я месец, честито. Да, благодаря много. Дано всичко да мине леко, всичко да мине по вода. Вие нямате проблеми, нямате притеснения да говорите относно всичко свързано с бременността и затова ще започна именно с този въпрос. По-леко ли протича, когато вие сте привърженик на здравословния стил на живот и в крайна сметка от 20 години не само се храните, но и живеете така? Аз лично смятам за себе си, че именно благодарение на факта, че вече 20 години, а и малко повече, вероятно, станаха, действително съм много ревностен последовател на идеята за това да се води един целесъобразен начин на живот, в който не само храненето се включва, разбира се, активна спортна дейност. И смятам, че това е една от причините, поради които към днешна дата бих казала, не само лека, абсолютно безпроблемна бременност. В началото на 8-ми месец аз мога да кажа, че нямам абсолютно никакви състояния, които са свързани, типично се свързват с бременността, като да се чувстваш отпаднал, да имаш гадене, повръщане. Отдавате ли го точно на начина на живот, на спазването на някакви определени правила? Когато забременеш по естествен начин на 40 години, когато на теб ти се е поискал да се случи това. И след това 8 месеца тази бременност протича съвсем леко, без никакви отклонения, дори в кръвната картина. Не говорим само дори като усещане, как се усещаш. Смятам, че това последното нещо, на което се дължи, е късмет. Понеже си споделяме с близки, с познати, много често се казва, че е голям късмет човек да има такава бременност. Аз смятам, че на 40 години не е толкова късмет, колкото действително е в резултат на грижите, които преди това бъдещата майка е положила за себе си. И всъщност това е периода, в който тялото е изложено на много големи предизвикателства. По време на цялата бременност всички органи и системи работят доста натоварено. Бъбреците работят. Разбира се, за всяка жена е предизвикателство. Вие казвате на 40 години. Това много често се цитира като рискова възраст за зачеване и зараждане. И аз съм чувала така преди да се случи с мен да забременея. Даже толкова много лоши неща съм слушала, че когато се случи в началото, дори не можах да се зарадвам истински, защото започнах да си припомням всичко това, което съм слушала в годините. Бих казала, че в последните години това, което изчетох напоследък, медицината по-скоро говори не за рискова бременност от гледна точка на възрастта, а говори за рискова бременност от гледна точка на състоянието на здравето на майката. И всъщност, ако една бременност се свързва за рискова само защото тя е в по-напреднала възраст, 35-40 и нагоре, то е защото се смята, че до тази възраст вече женски организъм е започнал да остарява, репродуктивните сили да отслабват. Което вероятно е така, ако човек не полага грижи за себе си. Ако обаче преди това си водил един по-целесообразен начин на живот, аз смятам, че това спомага за това тялото да се запази по-дълго време здраво и повече по-младо. Аз съм чувала нещо друго обаче, освен с целесъобразния начин на живот, това е свързано и с голям стрес натрупан през годините. Понякога за това жените не се чувстват толкова добре и не се съхраняват до 35-40 години. Разбира се, стресът неминуемо е също част от това, за което говорим, но в крайна сметка човек може, има съвременни методи, с които това също може да се овладее.
Така е, а и най-вече да наистина да пазим себе си, да мислим за себе си. Казвате рискова възраст, но двойките като че ли все повече взимат решението, не е само въпрос на късмет, не е само въпрос на обстоятелства, а обмислено решение е това да се случи на по-късен период, на по-късен етап от време. Да. Какви са вашите наблюдения и защо е така? Аз смятам, че това е нещо съвсем естествено в нашето съвремие. Съвременният начин на живот пренареди приоритетите на младите хора, не само на жените, не само на мъжете. Така че все повече жени предпочитат да направят кариера, да развият това, което биха искали да видят като резултати в професионален план. И след това, разбира се, и при подходящ партньор да реализират този проект, който е един от най-важните семейства. Естествено, знаете ли, в здравната телевизия Code Health ние много често говорим и с гинеколози, и с хора, които са до жените от момента, в който забременеят, до момента, в който родят, и тяхното мнение обаче не е такова. Те пък казват, важна е кариерата, но е важно жените да знаят, че до 30-35 годишна възраст е хубаво, много е важно да са родили, защото след това нещата стават по-трудни. Моите наблюдения са по-различни, дори по отношение на това как се износва плода. Хората, които имат повече затруднения и предизвикателства по време на бременността, не е задължително да са 40 и нагоре. Все повече момичета изпитват затруднения и имат трудности по време на бременността на много по-млада възраст, 25-30 години. А пък това, кога ще предприема тази крачка, според мен е... Това е, зависят много, много фактори от това. Със сигурност не е просто защото си станал на 30 или на 35 и трябва да родиш. Аз така мисля. Да им дадем малко съвети сега и за здравословен начин на живота. Аз започнах в анонса с това, че често когато чуем, така говорим за здраве, за диети, за хранителни режими, под много различни варианти и версии са, малко се стряскаме вече. Да, звучи стряскащо. Звучи стряскащо, за да започнем диета или да започнем хранителен режим. Означава ли това да се лишаваме непременно от всичко, което сме обичали да си хапваме до момента, което много често за дамите е сладко или тестени изделия? Мисля, че на първо място трябва да заменим думата режим с стил. Ако говорим за какъвто и да било режим, самата дума режим в себе си носи един заряд, който веднага ни кара да си мислим точно за това. Режима какво е? Тя и диетата носи същия заряд. Точно така. Диета. Това е ограничение, това е лишение, това не е нещо вкусно, това е ужасно. Така че предлагам да говорим за стил на хранене и всъщност тук е разковничето. Ако човек осъзнае, че изграждайки за себе си в времето един постоянен стил на хранене, не режим, не диета, просто стил на хранене, който да съчетае в себе си баланс от всички групи храни, да вземе най-доброто, но не само като съставки, като представители на тези групи храни, а също така и като начин на обработка. Тогава, в дългосрочен план, това е гаранцията за това, човек да свърши най-важното нещо, а то е да се погрижи за тялото си. Като казвате начин на обработка, аз съм чувала, че е много по-добре да се ядат повече сурови храни, отколкото преработени храни или сготвени. Това така ли е? Това не е така. И е така. Зависи. Ако имате проблем здравословен, с който искате да се справите по-бързо, или пък да речем страдате от някаква сезонна настинка, грип, със сигурност в този период е много важно за тялото да се даде повече енергия, която то да изразходва за лечение. И в този смисъл суровата храна е много подходяща, защото при нейната обработка, когато е сурова, тя не изисква толкова много време. Съответно ще оставим по-голям ресурс на тялото да се лекува. И обратно, ако се храним с повече сготвена храна, не че тя е вредна или отровна, а просто тялото ще изразходва много повече енергия в това да я обработва храносмила и така нататък, отколкото да се концентрира върху важното в момента, което е слабостта на тялото. Има състояния, в които действително е добре човек да премине на сурова храна, но ако това е в дългосрочен план, мога да ви гарантирам, че човек ще развие дефицити с времето и това не е здравословно, това е риск.
Каза, че когато жените са бремени, им се дояждат храни, които преди това дори не са обичали чак толкова. При вас така ли? А сега можете ли да спазвате всичките си свои хранителни закони, които сте си поставили преди да забременеете и през тези 8 месеца? Всъщност, когато забременях, аз влязох в темата много неподготвена. Никога преди това не съм проявявала интерес. Какво е да си бременна? Сега като забременея, мога ли да спортувам? Какво да спортувам? Как ще се храня? Мога ли да запазя този стил на хранене? Слава Богу, информация има в изобилие. Бременната жена се учи в ход, така като мен, когато е неподготвена. Всъщност, нищо не съм променила в моя стил на хранене. Абсолютно нищо не съм променила. Нищо от това, което преди не съм хапвала, не ми се дояжда. Не ми се дояжда повече сладко. Нито ми се дояжда сладко, нито ми се дояжда солено. Даже по-скоро бих казала, че за първи път се сблъсквам с явлението да ядеш без глад. За първи път в живота си имам точно такова състояние. Никога не изпитвам глад. Но трябва да се храня. Но трябва да се храня. Точно така. Да се грижите не само за себе си. Това е неминуемо, да. Това е неминуемо. В едно ваше интервю много подробно разказахте какво представляват макронутриентите и микронутриентите. И тъй като на мен темата ми е много интересна, можете ли да ни обясните, доколкото имаме време за това, кои са по-важни, кои са хранителните вещества, от които организма ни има нужда и не трябва да се лишаваме, защото знаете, че много често те се разграничават белтъчини, еди колко си процента въглехидрати, да. Мазнини по определени проценти, но това за всеки ли е валидно? Вижте, първо макронутриентите и микронутриентите, това са всъщност, макронутриентите са протеини, въглехидрати и мазнини. А микронутриентите, това са ензими, минерали, витамини, фитохимикали, фибри. От които се оказва, че по-често се лишаваме. Последните години медицината доказва, че основната причина, поради която се развиват заболявания, е именно поради дефицит на микронутриенти в тялото, защото, както разговорно наричаме, макросите, много трудно човек да сбърка с тях. Винаги ще набавите необходимите макронутриенти. Сега, дали ще бъде в правилната пропорция, това е различно, друг разговор. Но ние говорим в момента за това, че когато има дефицит на микронутриенти в дългосрочен план, тогава вече в тялото действително възникват заболявания. И всъщност, съвсем наскоро Световната здравна организация преди няколко години излезе с едно твърдение, което казва, че 65% от заболяванията, които в момента са разпространени, биха могли да бъдат предотвратени точно с промяна в стила на хранене и точно когато се обърне внимание на тези микронутриенти, защото те се намират основно в растителната храна. Не искам да пропагандирам, аз не съм против животинските продукти, животинската храна. Просто казвам... Вие ядете ли месо? Аз лично не ям месо. Единственото, което консумирам като животински продукти, това са морските храни, риба понякога и сега в периода на бременност сурови жълтъци от пъдпъдък. Може да взривя, предполагам, някои лекари. Защото... Сурови жълтъци от пъдпъдък. Да. А защо да ги взривите? Не е препоръчително ли? Защото по принцип за бременната жена, поне в нашите ширини, това, което се препоръчва, е нищо сурово. Всичко трябва да бъде добре изпечено поради опасения, че може да има бактерии, да се получи зараза. Но, например, в пъдпъдъчите яйца там няма салмонела и освен това в жълтъка е концентрирана цялата вселена. Аз лично отдавам на факта, че има много добри стойности на желязо и на хемоглобин, които са много важни по време на бременност, именно благодарение на жълтъците. Тоест, по-големия проблем е неправилното хранене, неправилното поглъщане на храна, която да е богата на микронутриенти, точно на витамини, така. На ензими. Точно така. Всъщност, здравословното хранене не е обвързано с това дали изключваме, понеже вечният спор е за или против месото, да бъдем вегани или да не бъдем вегани, затова натам се опитвам да направя пояснението. Да се концентрираме ли върху въглехидратите или да ядем само месо с салата, за да свалим килограми? Опитвам се да кажа, че здравословното хранене не е във функция от това дали изключваме месото или го включваме, дали сме напълно вегани или не, защото има хора, които са пълни вегани и се хранят много нездравословно и обратно хора, които консумират месо, но те го правят има определен ред. С мярка. С мярка, разбира се. И такива хора
които имат информация, че трябва да включват много растителна храна. Всъщност това е най-добрата превенция. Дори да човек да се храни с месо или да прекалява понякога с някои храни, задължително той трябва да знае, че в дневния прием той трябва да приема много големи количества сурови плодове, зеленчуци. Трябва да приема фибри под формата на... Нямам предвид фибрите, които се продават в различни пакети, имам предвид фибрите в самата храна, както ги е създала природата, в ядките, в семената, в бобовите култури. Ако това човек се умее да го направи, той може да си създаде един балансиран стил на хранене, за който и в началото говорихме. Достатъчно ли поставя плодове и зеленчуци на масата си българинът? Аз лично смятам, че не. На какво се дължи това? То е интересно, може би в традициите един до някъде е закодирано, пък да се храним с повече плодове, с повече зеленчуци, храна от градината, която си отглеждаме. Ние или напоследък не наблюдават това? Моите наблюдения са, че хората със сигурност не започнаха да се хранят по-здравословно, но започнаха да търсят по-чист произход на храните, което е добра крачка. Това непременно ли е свързано с био-еко-храни, да отидем на конкретния щанд в магазина и само там да си пазаруваме? Ако питате моето мнение, смятам, че не е задължително един продукт да носи етикет био, за да бъде здравословен или да не бъде такъв. И ще ви дам пример. Все повече се появяват продукти на пазара, които, използвайки биолинията, да речем, без да се извинявам на такива продукти или производители, те създава всъщност биоджанкфуд. Вземете една вафла, на която пише биологична и да речем майката решава да купи такава вафла на детето. Да, съставките, от която е направена тази вафла, със сигурност са с биологичен произход, но начинът, по който са комбинирани, използването на рафинираното брашно, рафинираните продукти под формата на някакъв вид захар, маслата вътре, които се използват за тази вафла, със сигурност това не е здравословен продукт, само защото пише био. Така че етикета не гарантира здравословния продукт. Моя съвет е човек да така да си организира домакинството, че да си зарежда наистина от ферми, от стопанства, които, в които има доверие, които може да проучи. И най-важният показател е вкуса. Всъщност това никой не може да го излъже. Можем ли да извлечем някакви ползи от диетите и хранителните режими, които са публикувани вече навсякъде в интернет и всеки има достъп до тях? Аз лично намирам от една страна добре, че има много информация, но от друга страна за много опасно, защото има различни течения в храненията, които се наричат здравословни. Някакси те се самотитулуват за такива и всъщност рисковете, които виждаме, които се развиват на по-късен етап, например при едни подрастващи младежи, девойки и така нататък, те се хвърлят в някаква, да кажем, някакво направление, само плодове или пък, да кажем, продукти, които са по определен начин само приготвени и това в дългосрочен план не е здравословно. Това крие рискове. Затова голямата информация обаче трябва, означава, че човек трябва да знае как и да я чете, как да я разбира, как да отсява, което не мисля, че днешно време е много лесно. Отмина ли малко модата на бързата храна? На това така наречената junk food, вие споменахте преди малко, да ни доставя толкова голямо удоволствие? Със сигурност отмина в Европа, в България мисля, че все още има доста почитатели на бързата храна и това е най-вече се наблюдава сред така тинейджерите, подрастващите. Това е и техния начин също. Което така. Което въобще не е добре. Това не е добре. Това е техния начин всъщност да се бунтуват срещу това, което се опитва някой да им каже, че е по-здравословно и по-добро. Изобщо думата здравословно съм забелязала просто и от опит около мен, моите близки познати, близки приятели, като се каже тази дума и някакси веднага се получава една вълна, която не искам да слушам за това сега. Това не ми е интересно, скучно ми е здравословно. Просто натоварено е с едно очакване, точно това, което казахте вие в началото, с лишени ограничения. Всъщност да. това не трябва да е така. Да, и пак стигаме до въпроса, в крайна сметка, ако искаме да изготвим един индивидуален режим, за това дали да сме по-здрави или да изглеждаме по определен начин, необходимо ли е на всяка цена да изключим шоколад, или хляб, или нещо друго, което по принцип би ни навредило. Много е важно, когато човек се насочи към определен стил на хранене или той се опитва сам да го изготви, ако има такава достатъчно база като знания и информация, или ако пък не се насочи към специалист, много е важно да знае, че всъщност здравословното хранене изключва храни, които са
много преработени. Храни, които са толкова видоизменени, че попадайки във вашия организъм, във вашето тяло, то наистина не знае какво да ги прави. И това са всички тези храни, които бяха много модерни, които са в опаковки, които са преработени с много консерванти, с много добавки, с много изкуствени подсладители, отцветители и така нататък. Тоест, здравословното хранене, ако можем да го обобщим така, това е възможно най-простичкото хранене, което може човек да направи за себе си, което да е много близко до естествения вид. Не е казано всичко да се даде сурово, разбира се, трябва да се преработи, да се сготви, но да няма допълнителни преработки, рафиниране, в тази посока трябва да се избягват много. Изобщо да не се консумират даже. Неусетно мина времето с вас. Виждам, че вече отиваме към 20-та минута на разговора ни. Затова накрая много често задават въпроса непременно ли храненето, когато е здравословно, трябва да е скъпо. Но аз ще ви попитам, непременно ли трябва да изисква много време? Защото си говорим за готвене. Винаги ли трябва да си стоим вкъщи и да отделяме няколко часа, за да си изготвим? Защото за много хора това просто е непосилно. Не, точно здравословното хранене не означава простичко семпо хранене. И именно заради това то не изисква чак толкова много време. Да, има... Освен когато храната е сурова, все пак понякога трябва да е изготвена. Да, да, разбира се, задължително. Хубаво е да има определен процент сурова храна през деня, след това сготвена. Казах, крайностите не са най-доброто нещо, което човек може да избере за себе си. Добре, много ви благодаря за това гостуване. И аз благодаря. И пожелавам много успех, всичко да мине леко. Благодаря. Ще ни гостувате отново, надявам се, вече с удоволствие. С бебче на ръце. С удоволствие. Много благодаря. Силвия Недева беше мой гост в първата част на Healthy Morning. Останете с нас, продължаваме само след малко. Продължаваме днешното предаване с линията за здравословния начин на живот. В следващите минути ще си говорим за това колко важен е спортът и как йогата може да променя животи. Вероятно, доста от вас са запознати с тази практика и са усетили вече нейното въздействие, но за други тя е нещо съвсем ново и непознато. В началото ще ви кажа, че значението на думата йога е впрягам, свързвам, обвързвам и може да се приеме като съединяване на човешкия дух с божествения, как освен за физическото ни благосъстояние, йогата се грижи за нашия дух. Ще говорим с Ива Димитрова, която е дългогодишен йога инструктор и вече седи срещу мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. За вас йогата е страст, хобби, професия или какво? Започна като хобби, превърна се в професия. В момента ми е начин на живот. Като искам да кажа, че йогата, която аз преподавам, е доста модерна. В смисъл, старая се да комбинирам всичко, което е ценно от древността, с модерните тенденции в спорта. Модерна означава, че е по-динамична, по-различна или... Точно. И не само това. В смисъл, старая се да следя всички тенденции, които са въобще в спорта и да ги пречупвам през йога асаните, философията. Съчетавам ги с дишане и най-вече, тъй като йогите казват, че от състоянието на гръбначния стълб зависи здравето ти и всъщност годините ти, в каква е реалната ти възраст. Не на колко години се чувстваш. Не на колко години се чувстваш, не на колко е биологичната ти възраст. На колко пише в личната карта. Да, а всъщност от състоянието на гръбнака зависи кръвоснабдяването към всички вътрешни органи и тяхното здраве. А всъщност, когато е здрав гръбнака, тогава и органите са здрави. Автоматично, като седнахте срещу мен, се изправи гърба. Да. Така ли действате на своите клиенти? Ами, надявам се, макар че моите наблюдения са, че хората не се познават, не си дават сметка за много неща, имат желания, които стигат на момент до желанията, когато трябва да се даде малко, нали, подлагат на съмнение и търсят винаги по-лесния вариант, но това явно е в психиката. Да. Повече скептицизъм, особено. Не, напротив, в началото. Старание има голямо. Аз имам клиенти, с които играем близо 20 години.
Да. Това е доста време. Изключително много време. Да. Тогава какъв е проблемът, когато хората за първи път започнат да правят йога упражнения? Интересуват ли се преди това какво точно представлява? Ами, хората свързват йогата с седене в лотос, полулотос, с ом и с дишане. Най-често това виждаме на снимки в интернет, може би за това. Но йогата не е това. Тя има много страни. И поради тая причина, докато не опитат и докато не си намерят собствения стил, нали, минава време. Но всеки трябва да прави това, което е неговото, а не което е модерно или което трябва. Да намери това, което го кара да се чувства жизнен, което го кара да е здрав, психически стабилен. Но започнах от там, че хората не се познават и много бързо им се изплъзва. Ми качих килограми, не знам как. Обездвижих се, ми не знам как стана. Да, наистина става много бързо и неусетно. А още повече в наши дни с тази изолация, която се наложи да преживеем вече два пъти. И с промяната тотална стереотипа на живот на много хора. Неизбежно е. Пътят назад обаче е по-труден. Към предишната добра форма или към предишния начин на живот? Но тялото има памет. Мускулите имат памет. Има много въпроси към вас, свързани с тенденциите сред йогата днес, но вие как за първи път влязохте в залата, как за първи път разпънахте постелката и започнахте да правите упражнения? Не, мен провокира. Имах за себе си мнение, че съм силна, че съм здрава, че мога много неща. И съвсем случайно брат ми от една командировка, като се прибра, ми донесе един диск. Тогава нямаше интернет, нямаше откъде човек да се обучава, информира. И ми донесе един диск с йога и една възрастна жена правеше някакви неща. И когато се оказа, че аз половината от тях не мога да ги направим, стана лошо. Възрастна жена. Не е на 20 и няколко години, която... Да, доста възрастна жена. Нямам идея на колко години беше, но беше възрастна жена с бяла коса. Не изглеждаше атлетично, също така трябва да добавя. И какво означава това, че има по-скоро контрол върху тялото си, а пък повечето от нас вероятно нямат такъв? Не сме толкова силни и здрави, колкото си мислим. Не е въпрос на физика, не е въпрос на кондиция, нали, всяко нещо с повторението и с практиката се усвоява. Въпросът е човек доколко е умен първо да го разбере, търпелив за да го постигне и да го прави заради себе си. За мен трябва нещата да са обвързани, т.е. да извличаш позитивите не само във външния вид, но и кондицията ти. Човек трябва да спортувайки нещо, практикувайки нещо, трябва това да го кара да се чувства жизнен, мобилен, работоспособен, енергичен, а не, примерно, от поредното занимание да излезе на четири крака, вир вода, и да смята, защото повечето хора смятат така. Нали, не може вие да седите в офис или в къщи цял ден или да ходите на токчета цял ден и след това да влезете в залата, да обуйте маратонките и да започнете да дигате някакви адски килограми или да скачате, да правите бърби. Да, и организма е в стрес. Ами от единия стрес се хвърляме в другия стрес, в контузиите, в... Да не продължавам. Да. Вие казвате, че много хора искат да променят начина по който изглеждат. Това ли е най-честата причина, поради която идват при вас? Просто физически да се харесват повече? Ами, така се започва и след това си дават сметка всъщност тялото колко мускули има и как непрекъснато откриват, нали, все нови и нови. Нови и нови. Да. И най-вече, дори да започнат така, в последствие разбират, че за това стои друго. Има ли някаква възраст, на която най-вече така се обръщат към вас, вашите клиенти, или всички са различни? Възраст. Различна е възраст. Аз
Самата тази година ще стана на 50. На 50 ще станете, изобщо не ви личи, но вероятно често ви го казват. Не е въпроса дали ми личи, въпросът е какво се чувства. И как се чувствате. А дамите или мъжете по-скоро мъжете искат да практикуват йога? Мъжете все още имат бариера, но им все повече и повече се включват. Било то така от любопитство, било то заради половинките си. Все повече мъже разбират нуждата. Все повече се счупва тази от представа скептичните настроения. Да. Дори да започнат на шега, просто разбират, нали, колко е добре за тях. Подходяща ли е йогата за всички възрасти и дори за хора с здравословни проблеми? Да, но пак казвам, има видове и видове и видове йога. Значи има йога клубове, в които, нали, има определен тип занимания. Аз преподавам във фитнес. Съответно, нали, нелепо е да правя дихателна практика по проста причина, че какво ще дишаме? Вентилацията, която се върти в... Да, и от тук, между другото, следващия ми въпрос, всяко място ли е подходящо за йога? По принцип, да. Но пак казвам, когато се практикува в йога студио... Не, всичко може да бъде направено, както само, сред природата. А хората отиват с една нагласа. За един вид практика. А когато отидат в фитнес, общо взето нагласта е, нали, да спортуват. Да. Акцентите са различни. Но при всички положения човек трябва да иска да има здраво, жизнено, гъвкаво тяло, да няма никъде застойни процеси, защото те са смърт за съответното място. Колко са тези видове йога? И може ли да разпределим, да определим кой за кого е по-подходящ? Как хората откриват своя? Вие ли им помагате в това? Специално при мен хората, които идват, аз ги насочвам в зависимост от кондицията си какво да опитат и с какво да започнат. Но в днешно време, тъй като света вече е глобален, информация има всякаква, всеки си намира сам. И ако не опиташ нещо, не знаеш дали ще ти хареса или не. Няма как да знаеш. Да. Колко време трябва да се практикува йога? Много често съм си задавала този въпрос, преди да се достигне някакъв желан резултат. Дори да не сме си стигнали крайната цел, може ли още, например, след първия час да се почувстваме по-добре, по-жизнени? Да, определено. За мен надграждането е вечно. Има ли достатъчно мотивирани хора? Вие казвате, да, има някои с да, които работите години, от 20 които, години. Да. Хората, когато открият своето нещо, причината, поради която спирате или пътуване, или ангажименти, или след това се връщат. Кога достига до тази свобода на духа, не само до физическите упражнения? Може ли веднага да се случи или трябва някакво време? Според мен това е усещане. Ако човек е жизнен, ако човек се чувства добре, съответно и духа му е в това състояние. Аз много, много дълго време се борих лично, нали, със себе си и не бях съгласна, че преживяванията имат физическа реакция и обратното. А то всичко е свързано. Да. Факт е, че когато човек физически не се чувства добре, съответно няма как да е в настроение. И съответно, когато не е в настроение, има физически отговор. Просто хората трябва да се насочат, според мен, не към някакво съвършенство, а към самоопознаване. Може би още малко абстрактно ни звучи това, че всяко да емоционално преживяване може да има и физическо отражение, да ни разбуди. Да, звучи абстрактно, но ако се замислите, нали, примерно човек като се ядоса, какво изпитва? Или когато да премълчи глава, нещо. Например. Да, примерно. Или го заболява, го стяга гърлото. Или стомаха, когато е притеснен поради... Това са най-елементарните примери, които няма човек, който да не го е изпитвал. Много ли са хората с някакъв тип емоционални блокажи, които не могат да се отпуснат и колкото и време да практикуват йога, не могат да достигнат така духовно извисяване или свободата, за която говорим? Аз не мисля, че специално при мен хората идват за
да достигна тая, това извисяване и тая свобода на духа, но съм виждала немалко случаи, в които нали, един стречинг дълбок предизвиква сълзи. Отрицателните емоции се натрупват съединителната тъкан и най-вече тазобедрените стави, разтягайки тазобедрените стави, разкъсвайки съединителната тъкан, разтягайки, човек освобождава тези отрицателни емоции. И започва да плаче. Когато човек е под стрес, виждала съм го, да. Когато човек е под стрес, инстинктивно, нали, мускулите се стягат, дишането се участява, нали, всичките. Нормално е тялото да се скове. Може ли, мисля, че провокирахте голяма част от зрителите ни да ви посетят или да ви потърсят? Може ли? По-скоро бих казала, дано всеки се обърне към себе си и стане по-аналитичен към себе си, за да си обясни защо му се случва това или онова, защо се чувства така или иначе. А може ли само с йогата да поддържаме добра форма? Абсолютно. Единствено с тези упражнения, без по-динамични, без повече натоварване Абсолютно. Или кардио. Абсолютно. Колко пъти най-често вашите клиенти ходят през седмицата, например? 3-4 пъти седмично. Сега, в периода на пандемия, предполагам, че са се появили нови течения и тенденции и в йога, и в йогата, и в йога-изкуството, аз така го наричам. Кажете ни какво ново се появи. Аз четох за така наречената йога на смеха, ще ни кажете какво представлява тя, и за йога в седящо положение, както сме ние в момента. Йога в седящо положение на стол, примерно, е нещо, което всеки може да прави на работното си място и всеки, който е заема една статична позиция дълго време, би трябвало да прави, за да си облекчи състоянието. Бих дала съвет на хората, които дълго време стоят зад бюро. Доста повече, отколкото преди една година. Да. Първо да си сменят стола с голяма топка, за да може през цялото време, пазейки равновесие, гръбначният стълб да работи, кръста да е изправен, мускулите на краката да балансират. Това е вид статично натоварване, което е изключително лечебно, специално за гръбначния стълб. Не е добре да се стои на такъв стол. Това ли означава? Или по-скоро дълго време. Да. Тук може в студиото тогава да се сменим с една топка, за да имаме по-отпуснат гръб. Ами по-скоро да заздравим гърба и да няма този дискомфорт, тези пози. Другото, което бих посъветвала хората, които работят зад компютър, да правят гимнастика на очите. На очите? Да, защото зрението страда. Как се прави тази гимнастика на очите? Ще кажа няколко упражнения. Най-елементарното е разтривате дланите много енергично, за да се стоплят. Затваряте си очите и слагате ръцете на тях. За 10 секунди, след това с затворени очи, започвате да гледате нагоре-надолу, надясно-наляво, с затворени очи. Mm-hmm. Защото иначе може да световъртеж да получите. Да. По диагоналите. В началото е трудно, непривично. С практиката ще можете все по-дълго и по-дълго да го правите. Нагоре-надолу, в дясно и в ляво, по диагоналите, гледате, всичко е с затворени очи. Десния, левия диагонал и обратно. След това започвате да въртите очите по посока на часовниковата стрелка и обратно. И последното упражнение, изпъвате си ръката, поглеждате върха на палеца и възможно най-отдалеченото място, до което може да ви стигне погледа, и сменяте тази позиция, погледа с фокуса от пръста в най-далечното място. Какво постигаме така? Така постигаме облекчаване на очния нерв, мускул, храненето на окото. Особено когато сме пред компютъра, часове наред. Да, часове наред, взиране. Много полезно. А можете ли да ни покажете и нещо за цялостната стойка на организма? Да. Нещо лесно. Седейки на стол,
Най-елементарното, което може да направите, е да хванете седалката на стола. Да, аз трудно. Отпред. Да, отпред. С събрани кръченца. Събрани, добре. Да, с изправен гръб, поемате си въздух, окръгляте гърба, издишате. Поемате си въздух, окръгляте гърба, издишате. Няколко пъти усуквате се, хващате противоположното коляно. Да. Изправен гръб, поемате си въздух, издишате. И в другата посока. И това по колко пъти се прави, за да се почувстваме добре и може би на колко часа ни кажете да... Ами по-скоро това трябва да го правите тогава, когато се почувствате схванати, за да раздвижите тялото, най-вече гръбнака, за да ви стане нали, по-комфортно на мускулите, специално тези извивания. И моя съвет е на 40 минути, на един час да ставате, дори да се разходите. При това седящо статично положение няма как да се върти лимфа, няма как кръвообращението страда. Разбира се. А помпата, която върти цялата лимфа, която чисти нашето тяло, е прасеца. Прасеца. Да, елементарно. Значи, може на пръсти, на петички да вдигате краката. Може да си хвърлите една кърпичка на земята и с крак да се стараете да отлепите от пода, да я хванете с пръсти. Да това ли, в това ли се изразява тези толкова лесни на пръв поглед упражнения, седящата йога? Основно да. Има много видове. Да, разбира се, но това, което може това всички да прилагаме в ежедневието си. И всеки го... В последно време всеки го знае, всеки е чувал за него, но едва ли някой го прави. Или много малка част от хората го правят. Разказахме много интересни неща, много въпроси останаха незададени за следващото ви гостуване. Да. И, слава Богу, на практика също нещо за зрителите ни. Но кажете накрая един съвет към всички, които биха искали да подобрят начина си на живот. Ами, един съвет, най-общо казано е... Запитайте се и си отговорете наистина, кое ви кара да се чувствате добре. Опитайте много различни активности и намерете вашата, а не следвайте тенденции и моди. И най-вече слушайте тялото си. Когато човек е уморен или схванат, по-добре да направи стречинг, когато има повече енергия, нека бъде активен. Примерно да спортува нещо по-силово и активно. Но слушайте тялото си. Сигурно, то знае най-добре. И за вас е било по-трудно през тези месеци, в които трябваше да комуникирате с клиентите си през екрана на компютъра. Да, много е неприятно. За мен специално. Живия контакт си е жив контакт. Особено вероятно в йогата. Не, всяко нещо може да се... преподава и онлайн. Не всяко, но да, в повечето случаи. Но живия контакт си е жив контакт. Много ви благодаря за това гостуване в сутрешното предаване на Code Health TV. Това беше Ива Димитрова с много интересни, теоретични и практични съвети за вас. Ще се видим следващия път. Останете с програмата на Code Health TV. Бъдете здрави и довиждане!